Директор си купил нови обувки, влиза в завода, среща го счетоводителя. Здравейте, господин директор, какво правите, как сте? Какви хубави обувки, от каква кожа са? От ягуана. Леле, какви красиви обувки. Честито, със здраве да си ги носите. Среща го касиерката. Добър ден. Господин директор, леле, какви хубави обувки. От каква кожа са? От ягуана. Честито, са да си го носим. Среща го деловодителя. Здрасти, господин директор, сега искам... какви обувки, мале, какви обувки, от каква кожа са? От ягуана, бе. Писнало му накрая, отива портиера, го среща. Добър ден, господин директор. Какви сте обувки, от каква кожа са? От путешка кожа. Тата няма скъсване, да знаеш. Арменец влиза в еврейски магазин за перални. Добър ден, колко струва пералната, която виждам в момента? 500 лева. И днеска е понеделник, даже мога да намалим на 450 лева. 450 лева, 450 лева, това все пак са парички, така, 450. Добре, ще направим на 400. Ще направим на 400, това са пак, така са доста парички, не се замисля, бе. Днеска е понеделник. Така че на 300 лева ще я дадем. На 300 лева, на 300 лева вече е по-друго, обаче пак е така, никак си... 300 лева, как са дама, то трябва да бръкнеш от джоба. Добре, 200. Още малко така намали. 100 лева ти я дам, бе. 100, ама ти знаеш ли 100 по един, като ги наредиш каква голямата бе, ще дам за 5 лева. 2 броя, ако обичаш. Депутат води едро куче, среща го един и казва: здрасти, къде е страна с това магаре, бе? То си е едро, ама не е магаре, това е куче. Който говори на теб, я говорим на кучето. Мъж казва на жена си: ако още една вечер ми откажеш секс и не ми дадеш да тебем, ще си фанем куро, ще го отрежем, ще го отвърлим от прозореца на котките. Комшийката отдолу се обадила: мяу. Мъж казва на жена си: жена, каква та цепка ча догоре така на крако отстрани, ма? Да ми се вижда прасец. Що не сложиш отпред, се види кочината, ма ти. Старец седнал, извадил си кура, плюе, лепи. И ми вика: какво става, бе? Какво го плюеш? Гледам го, къде издишава, гледам си леко. Световен форум на рационализаторите. Участват, както винаги, американец, англичанин и българин. Англичанина вади една машина и казва: вижте я тази машина. Слагам в нея слама. Слама. Виждате ли колко слама сложих? А сега вижте от друга страна какво ще излезе. Почва да излизат платове, рижи, чорапи, гащи, нощници, пердета. Виждате ли всичко това? Сега да видите, че машината има обратен ход. Всичко това обратно дайте в машината, пускат ги обратен ход на машината и от другата страна излиза пак слама. Американец е казал: ще снаме българина, ма чека му покажам аз. Сега вижте какво, това е неодушевен предмет. А ние вземем одушевен предмет. Тая свиня, виждате ли? Сега фърляме у машината, от другата страна, гледай сега какво ще излезе. Кебабчета, кюфтета, пържоли. И ако нещо не ви хареса, сега не, давай ги обратно. Обратния ход, излиза пак жива свиня. Българин рекал: вие какво сте направили? Това рационализация ли, бе? Чай ви казвам я. Гледайте са, при нас ние вземем нещо, което нищо не става от него. И правиме нещо. Например, сега тази свиня, може да я заколим, си издем, когато ще я връщаме на лево, па надесно. Па тая слама, ако не мога да направим да плодеше на крабата, уначе и яде и че даде млеко. А ние вземем нещо, което не се ползва. Какво взимате?
вземе ново едно. Като го фърлиме нагоре, стане депутат. Като падне долу, пасия лайно. Дете пита майка си. Мамо, какъв е този празник 1 април? 1 април, моето момче, това е... 1 април е ден на лъжата, на този ден се лъже. Защо ме питаш? Защото Чичо Колю каза, че в Народното събрание всеки ден е 1 април. Мъж с чалма на главата седнал до една кофа за буклук, мръсен, гладен. Минава един полицай и го пита. Еч, като те гледам така, знаеш, че ми прилича един престъпник Бен Ладен. Не, аз съм Бен Гладен. В баничарница влиза един борец. Добър ден! Ако може, една кифла с боза. Съжалявам, но нямаме боза. Добре, тогава баница с боза. Ма нямаме боза. Добре, тутманик с боза няма ли? Нямаме боза. Добре, като нема. Дай една боза да си ходим. Майка се вози в трамвая и храни детето си. Айде, мама, изяж това кебабче. Нищо, мамо, нищо да ям кебабче. Майде бе, мама, виж тази бабичка, където изседнал там в трамвая, как та гледа, вземи, ще го дам на нея да го изде. Нищо, мамо, нищо да ям кебабче. Ще го дам на бабичката, изяж го, ти трябва да ядеш, ти ще останеш гладен, бабичката ще яде. Нищо, мамо, нищо да ям кебабче. Бабичката се обадила. Айде, ако ще го идеш, яж го. 4-та спирка изпускам заради тебе. Един човек имал лек дефект в говора. На всеки 2-3 думи по навик от малък свикнал да си прави пс. Това нещо му пречи, защото като среща някой приятел и му казва: здрасти, пс, какво правиш, пс, къде страна, пс? Хората му се смеят. Той решил да го премахне, отива на лекар, обаче влязал в болница за трудоустроени доктори. Всички лекари и те имали по някакъв дефект. Докторе, пс, имам един дефект в говора, пс, но ми пречи, моля го премана, пс. Като станем на събрание в работа, пс, и като кажем господа, пс, и те бегат. А лекаря му отговаря: вижте каква е... Да ви кажа право, аз няма да мога да ви помогна. Тъй като съм скоро в тази болница, да ви не се отчаивайте. Ще отидем при моят колега, може би той ще ви помогне. Отиват при колегата и той също казва: но съжалявам, че няма много да ви помогна, тъй като аз в тази болница работил толкова години, но до сега такъв дефект, като вашият не съм виждал, но вие не се отчаивайте. Ще отидем при професора, може би той ще ви помогне. Отиват при професора, възрастен човек, посреща ги в луксозен кабинет и дава диагноза. В настоящия момент съм се заплаща, мога да ви помогна. Бъдете прилетението в един месец. През което време вие всеки ден си идвате тук. Ние ще ви бим по една инжекция. Сестра, една инжекция на господина. Идва сестрата. Обърнете се. Съвлечете се. Така. След един месец пациента идва при първия лекар на контролен преглед и лекаря го пита: как се чувствате? Оправихте ли се? По-добре ли сте сега? Докторе, да ви кажем, сега се чувствам малко по... Както знаете, в момента на мода са рап певците. Ето един рап певец, който влязал в тоалетната, спряла водата
и бързал да излезе да не му мерише, но пък се заключил и изчупил ключа на вратата, не мога да излезе от тоалетната и почнал: да тебе, майката, тебе и врата, тебе, да бе ми изматне, ей! Бе, мати, че те разбим, значи. Мале, че разбим, значи, му врато. Ма идем, мама ме диде, бе. Няма ли кой чубе, бе, нията майка, бе. Аре, бе, да ти еба майката, бе. Аре, бе. Разбива вратата, жена му го посреща отсреща, той казва: ма колко време чукам, тук ти не ми отваряш. Откъде да знам, аз мисля, че правиш нова песен. Управител на един магазин наел нов продавач и го следи да види дали е добър търговец. Вижда, че продава кукички за риба. Ето бе, господине, гледай сега, тъс кукичка виждаш ли я тъй? Както я виждаш, тъс кукичка е и тъй. Значи да ти кажа, тъс кукичка, слагаш едно червичи, като го сложиш и като го скараш във водата, такова парче риба излиза. Даде, аз ще го вкарам, ама как ще го изкарам? Чакай сега. За да го изкараш, трябва да купиш влакно. Момент сега. Я дай тук. Ето едно влакно. Значи това влакно го вързваш тук и тогава червич. И така ли са, кали да го дърпам? Чакай сега, бе, ще купиш и пръчка, бе, пръчката тук. Я една пръчка, тази пръчка. И с тази пръчка, като я вържиш тук, ама и на макара трябва. Чакай сега и макара ще купиш. Ще купиш? Ще купа. Коя е макарата сега? Така тук навиваш и правиш и ловиш. Обаче сега и на пръчка, само то няма да свърши работа. Вземи 2, 3 или най-сигурно 10. Ще взема, щом трябва. Разбира се, бе, то 10 са по-сигурни. Слагаш ги и чакаш. И прав ли да се да? Има столчета, 10 столчета ще вземеш. Те какво им плащаш, нищо не струват. Едно столче $50. Така, до тук е готово. Добре, искам да ви питам само, ако случайно се закачи влакното в някой храсти. Влезаш в водата и го вадиш. Обаче, нали, ако е студено, ще изтиниш. И ни бутуши ще ти дам сега за дълбоко газене. Тя с бутуши $50. Ето, взимаш бутуши, влизаш, вадиш. Ами, ако ми стане студено така... Ако стане студено, имаме такива чували, спални чували. Я дай един от $60. То с чувал влезеш вътре, няма студ, няма нищо. Влезеш, може да си остане чуват. Да, ако завали дъжд, не пропуска. Ако завали дъжд, вече има друго вече. Ето палатки, гледай са. Те са 60-70, най-добре вземеш от $150. Нова палатка, вземеш, влезеш вътре с палатка. Т.е. палатка е най-добре. Да, взимам палатката. Точно така, палатката взимаш. Ама сега, доста работи така взеха, няма къде да ги сложа, как ще ги носа до нас? Ето ремаркета продавам. Едно ремаркет взимаш, от 150 до 300, айде от $280. Това ремаркет, слагаш багажа и заминаш. Абе, ти хубаво ми даваш ремарке, ама аз нямам кола. Един джиповете къде са продат тук. Един джип Subaru си взими, те са най-убеди, защото има един $18,000, има един от 30,000, има и 50,000. Взими от този джип го взими, закачваш ги, взимаш ли го? Взимам, какво да правя? Така това е. Добре, сега с това снаражение, което купих от тук, мога ли да отида на река? Можеш, бе. На Дунава? И на Дунава можеш. На морето? На морето не можеш. Чакай се. На морето взимаш ремаркето, взимаш колата, отиваш там с всичките си принадлежности и там трябва да вземеш на лодка. Ама ако вземеш лодка, вземеш се обърнеш, се удавиш, после да кажеш, що му удавиш. Нали? По-добре и на яхта вземи. $100,000, ако му плащаш. Взимаш на яхта и заминаш. Взимаш ли я? Взимам я. След като купил всичко и си заминал, управителя на магазина идва. Братче, колко ти имаш шашна, бе? Как го накара то от едни кукички да раземет си и яхта и това. Аз направо се шашнах, бе. Не, бе, той не дойде за кукички, бе. Той дойде за дамски превръзки. Аз му казах, бе, той женати, като няма да мога да и бе, що не отиш за риба. Така почна приказката.
Двама шопи отиват на море, единият цял ден сваля гаджета, другия не може да фане нищо. Аре, бе, братче, искам да питам, как ги сваляш тия гаджета, бе, всеки ден беше различни, я не мога да фанем нищо. Как ги правиш тия работи, бе, братче? Има една тактика, бе, братче, гледай сега, взимаш един по-голем картоф, слагаш го в банските и всичко се лепи по тебе. На другия ден нашия с картофа обикаля цял ден плажа, всичко бега от него вечерта. Приятел, що ме излага, преди поне не бега, сега бегат от мене. Забравя да ти кажа, бе. Картофа се слага отпред, а не отзад. При доктора. Докторе, ставам събале, гледам тъшаците ми сини. От какво? Ме не знам. Чай ги прегледам. Сини. Наистина са сини. Гледай сега, тия апчета ще дам да ги изпиеш, може да се оправят. На другия ден идва. Докторе, паса сини. Не става, братче. Паса сини. Да видим. Слушай сега. Опасно, мога да умреш. Не е хубаво така. Трябва да оправим нека си работа. Добре, докторе, какво трябва да направим? За да останеш жив, трябва да отрежем кура. Докторе, защо бе? Иначе ще посиневат още повече, посинееш цели и ще отидеш. Па щом трябва. Отрезал му го, след 2 дена то пак идва. Добре, доктор, отрезаваме курата, шансите ми са пасини. Ти що не провериш дали дънките не ти пускат? Цигански оркестър свирал преди 10 ноември на БКП. Сега не знае дали трябва да свири на СДС. Събрали са циганите. Като свириме не сам да свирим са на тия. На БКП-то си на СДС-то, чему да свирим. Не знам, че идиш да питаш в СДС-то, бе. Отива той и се връща. Не може. Казаха, щом сме свирили на БКП, на СДС нямаме право да свирим. Циганин, ти що ни злъга, бе? Що ни каза, че не сме свирили? Как да излъжа? Те същите познават, ма. Дежурен полицай застанал във влака, следи купетата, вижда едно тъмно купе, пуснати пердета, заслушва се и се чува отвътре мъжки глас. Не си стискай краката, ма! Не си стискай краката, ма! Отпусни краката, ма! Отпусни ги, ма! Мале, тука сигурно става изнасилване. Чекай да им какво ще стане са по-нататък. Отвори си краката, ма, на тебе, мъки. Отвори ги, ма! Ще ми щупиш очилата, ще ти ба путката майна! Мъж прочел във вестника обява. Тука перем без сапун. Та обява уба. Погледнал адреса, отишъл на същия адрес, обаче вместо да се качи на втория, отишъл на първия етаж, отваря една врата и гледа един вътре си прави чекия. Извинявайте, сигурно съм сбъркал вратата. Понеже тук някъде пише, че перат без сапун. Без сапун са пере горе, а тук е бен без путки. И още един чекиджия в централната бана, пълно с народ, той си прави чекия и идва един, не те ли срам, бе, какво правиш? Ти ли, че ми кажеш с каква скорост да си мием куро, бе? В едно село кмета събира всички селяни и им казва: селяни, да знаете, в нашето село са кацнали извънземни. Да знаете, те са зелени с големи очи. Значи, като видите такова нещо, веднага почваш да му говорите много бавно. Да мога да ви разбере, да влезем в контакт с тях. Бай Иван, тракториста, оре, в това време в храстите вижда нещо зелено, си изпъкнали очи. И аз съм пръв го видех! Моля, пръв го видех! Сега че му влезем в контакт! Че му влезем в контакт! Така, с него! Добър ден! Аз Иван! Тракторист! Оре! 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 А ти? Това мълчи. По-бавно трябва му говори. Добър ден! Аз тракторист! Оре! Оре! Иван! А ти?
Другото се обажда. Ете, горски! Сере! В аптеката влиза младеж, след него върви един старец. Добър ден, ако обичате една четка за зъби, да, заповядайте 50 стинки. Вие, дядо, и ви ли четка за зъби? Не! Вземи някой мои зъби за четка!